вода. Ето го насито в акция. Сега слизаме към него. Иха! Кеф. Безочливите скубари се запълват страшно. Но такъмът си казва своята тежка дума. Скубари! Скубари! Безочливи, гадни! Кривоклюни! Как се запълва, като ще ти изкара от водата? Чисто малко далече не мога да влизам в кадър. Влизаш. През цялото време си в кадър. Ето сега след малко моментът на истината. Опа! Айде, готово. Кошничката. Кошничката. Я да видим сега резултата. Ще го гърба. Къде също направиш?